Добър вечер и добре дошла на голямата дама на българската поп-култура, госпожа Йорданка Христова. Добър вечер. Аплодисментите за Йорданка Христова. Yes! Много се радвам. Да, удобно ли си се чувстваш? Да тръгна ли с въпроса ти какво ми носиш? Както желаеш. Добре, какво ми носиш? Това означава, че ми носиш новини, разбира се. Аз... Какво ти нося? Не, аз специално съм ти донесла. Този път нямам 4 CD-та, както миналата година. Да. Имам просто два календара. Добре. Ще можеш ли да го покажеш на камерите, защото той е наистина страхотен. Да. На коя камера не знам. Да, вижда се добре. Ето, чудесно. Благодаря ти. Като испанка. Като испанка. Така. Аз ти благодаря, че прие поканата да бъдеш във Варна на Нова година. Почти дни след като се върна... Какво трябва да кажа? Почти дни, а само няколко дни след като се върна от любимата ти страна Куба. Така е, да. Аз не бих искала да кажа, че съм лош човек, защото знаеш, че съм добър приятел. Така е. Но много искам да те изненадам с нещо. Моля ви, колеги, видео. Първият шок на Йорданка Христова, тя заслужава повече. Да. Така. Това, аз мога да коментирам, да. Това е втората международна среща за солидарност с Куба в театър Карл Маркс. Една зала, която събира 5000 души. Имаше 4200 представители на цял свят. В момента е заключителния час преди фактически заключителното реч на Фидел Кастро, която продължи само 4 часа и 50 минути. И между другото, камермана съм аз. Да. А ти не питаш кой откъде имам този материал? Не питам. Не. Гришата ми го даде, твоя си. Ясно, да. Предатели навсякъде, дори в дума има човек. Така, да. Между другото, просто много искам да кажа мотото на... Сега снимам Фидел Кастро. Така. А пък на сцената, зад официалните там делегати, фактически министрите, представители на Куба, има един фантастичен лозунг. Това са мотото на самата среща бяха едни думи на Хосе Марти. Много красиви думи, просто искам да ги цитирам. Май трябва да ги кажеш на това. Todo el mundo debía ser un gran abrazo. Целият свят би трябвало да бъде една голяма преградка. Красиво, просто невероятно. Хосе Марти е... това тук съм аз вече. Да, дадох да ме снимат, за да видят, че все пак и аз съм била там. На моите дни. Да, аз много исках да пусна част от концерта, в който си имал в Куба, но се оказа, че там имаш много лоши снимки. Да. И съжалявам, но пък много честно и много точно казвам. Много съм горд, че аз първи получих тези кадри. Гришка, благодаря ти. Да. Разказвай повече за Куба. За Куба всъщност аз използвах тази възможност да отида с една голяма група и да ползваме намерението на Air France, защото аз отивах на мои разноски до Куба. Беше прекрасно. За кой път отиваш в Куба? Трябва да ти кажа, че в момента ме затрудняваш. Мисля, че 13-ти. Но да се надявам, че не е фатален. Повече отколкото в България. Да, шегувам се. Радвам се, че това беше повода да отида тази среща, но успях да се срещна с много мои приятели и музиканти. Научих невероятни неща за кубински певци и оркестри, за Омара Портондо, която е много известна певица, била е в България. Омара Портондо в момента е една световно известна певица, заедно с Буена Виста Сошъл Клуб, това е един оркестър. Тя пътува по света и не може да се задържи в Куба, говорихме само по телефона, след едно нейно турне между Канада и Латинска Америка. Да. И Лос Ван Ван, и Ирак. Ти изобщо си човек, който много пътува. Много пътувах, но се надявам, че отново ще тръгна да пътувам, просто защото вече твоите приятели, предатели, моите деца, Гришата и Ивана пораснаха. Само и аз вече мога. Имаш, да, и аз вече, разбира се. Аз го казвам с добро чувство. Да.
Но можах да участвам, нали, освен този концерт с Бисер и с двама кубински, много така, Беатрис Маркес и двама млади певци. Направихме в Театър Америка, в Стара Хавана. И имах три телевизионни участия, които бяха така много важни за мен. На какъв език работиш? Там, на испански предимно. Имах интервюта. Като испанка. Да, не, испански ми не е блестящ. Но се справя много добре. А трябва ли? Ти имаш преди, че не съм го учила. Дори съм си писала текстове. Така. Добре, какво не успя да направиш през 2000-та година? Много неща не успях да направя, но успях пък да отбележа още един юбилей на 9 юни. На фаталната превратна Йорданка Христова. Точно така. Да, радва се напълна зала, една от малко телевизи, която напълни зала. Да, мисля, че мина, стана така един добър концерт с всичките много така различни нюанси и песни, които съм си донесла от новото пътувание, както казва, да, че съм пътувала много преди. Мисля, че стана един добър концерт, много дълъг, 2 часа и 10 минути, аз пях през цялото време. И така... Ще продължаваш ли да пееш? Или ти задавам отговори? Не, аз съм пяла казана дума хвърлен камък, значи след като съм изпяла казана дума хвърлен камък, ще пея. Да, точно така. Да. Правилно задавам ти отговори. Знаеш ли, винаги съм искал да ти задам един въпрос. Да. Кое е онова нещо, което ти е пречело да свършиш мечтите си по-бързо? Имало ли е такова нещо в годините? Пак казвам, ти си единствената, значи, нека да каже добър вечер на Тони Димитрова. И Тони Димитрова се радва на пълна зала в зала 1 на НДК. Това като че ли е мерилото? Но това ли е тавана на... Не, аз не смятам, че това е задължително. Но е важно. Важно, разбира се. Особено. Особено за... Моля те да замълчиш за малко. Да, това е една песен на Мансанеро. Отново те изненадам с документални снимки. Друг е зад камерата. Гришка отново... Не, Гришката... И не съм аз, разбира се. Не, е... Гриша ми даде записа, извинявам. Е, ясно да е, но той е много лош запис. Ето... Това е само за да те микрофона по-близко до... Да, това е, да, разбира се, пардон. Оберете, колеги, сега да си говорим. Да, това е една много хубава песен на мексиканския композитор Мансанеро. Адоро, обожавам те, която аз много обичам. Сега, това беше първата част на въпроса. Сега втората част на този въпрос. Какво ще направиш в следващата година, първата от 21 век? Знаеш ли, мисля, че ще попътувам. Да, отново. Ще попътувам, мисля, че пак ще минавам Атлантика. Този път, колкото сега ще прозвучи и на всичките зрители и на теб, сигурно странно, че аз ще пея на 31 март в Нью-Йорк на един пролетен бал, на който ще събираме пари за арменската църква в София. Която ще се строи. Моята първа приятелка е арменка, да, и има петно и ще се строи такава църква. Аз знам и, за тази да, църква. Точно така. И аз с най-голямо удоволствие, тъй като имам в репертуара си две арменски песни, с най-голямо удоволствие ще пея там, те вече съм поканена. На 31 март ще бъда в Нью-Йорк. Стискам ти палци, да, желая ти успех. И мисля, че разбира се, ще използвам тази възможност, веднъж минало оттатък, да изпея на... И на... Може да отида до Чикаго, може да отида до Сан-Франциско или до LA, защо не. Просто ще видя как ще координирам нещата. Навсякъде българите мечтаят да се срещнат с хора като теб, защото носталгията, спомена, много са нещата, които ги вълнува, така че желаете наистина успех зад океана. Този 11-часов маратон на пътуване до брега, до брега от другата страна на океана е изморителен, но си заслужава. Какво говориш ти? 11 часа на времето, когато започнах моите първи пътувания до Куба, 67-ма година това беше, два пъти пътувах, веднъж през февруари с оркестър София и след това на първия фестивал във Варадеро с оркестър Балкантон, Бисер Киров, Маргарита Радинска и Маргарита Димитрова и аз и моя Милс. Колко часа? Тогава пътувахме по 20 часа. С старите самолети Британия, които са като
април 18, Витловите, и които непрекъснато се разваляха с Клуба на Девиасион и трябваше да се връщаме, преспивахме, продължавахме. О, не. Но просто... Аз съм имал по-добрия шанс да пътувам с по-качествени аероплани. Ма чакай сега, за ти говоря за 67 година. Нали? Кой е най-интересният ти спомен, най-красивият ти спомен? Любовен ли е той и можеш да го кажеш? От Куба. Не от Куба, защо? Въобще. Аз не ги класирам. Аз имам много хубави спомени, лоши въобще нямам. Така ли? Значи, кажи един хубав спомен, защото в следващия въпрос трябва да ти кажа, че кой е най-големият ти гаф. Това е дежурният въпрос, който задавам на всички гости. О, много хубави спомням. Например, от ДБ пътувайки насам, разказвах на мои приятели, че коментирайки там едно шоу, един мой общ познат, че прекарах 75-та година една седмица в Москва с интелигенцията, руската интелигенция, която въобще, до която не може да достигне човек. Невероятно. Това е достатъчно. До която не може да достигне човек. Абсолютно достатъчно. Позете, това е за Невъзнесенски. Да, да. Това е един от спомените. Невероятен спомен. Да. А кой е най-големият ти гаф? Ами, мисля, че едно падане. Къде се плесна? В Германия, да видиш ти. Да. В Полша беше, в Познан. За телевизията, международно, такова някакво предаване полско, преди нова година. Имаше много звезди, дори от Куба беше Фармари. О, Боже. И сега, много балони, не знам какво, се спеех някаква песен. И тръгвам напред, имаше подиумче, от което отиваше към публиката напред. И аз тръгнах натам и понечих да... една стълбичка имаше надолу, исках да отида към... да слеза надолу към публиката, обаче стълбичката беше стълна на известно разстояние, покритено разстояние. И аз политам назад с разперени ръце. И добре, че долу от началото, като започна, имаше балони и долу паднах върху балоните назад. Значи от 2 метра и нещо назад, разперена крака, ръце. Трябва ти кажа, беше невероятно чудо. И станах и продължих, публиката стана на крака, разбира се. И така, хубаво, такъв един гаф, но без последствия. И накрая, като се забрахме целият екип, аз помолих поляците да не останат с впечатление за мен, че съм жона с падла. Ой, паднала жена. Точно така. Да. Добре, аз много ти благодаря за откровеността. Тази вечер съм ти подготвил, както разбра от началото, още не един шок. Двата ги преживя, имаш още два да преживяваш. Давай. Сега трябва един много красив мъж да ти поднесе цветя, отново подготвени специално за теб, от Сияна. Казвам му добър вечер и добре дошъл. Добър вечер. Това е Стефан Рядков и това е песен моя, обич моя. Беше красива. Да. Добре дошъл на Стефан Рядков. Радвам се да те видя тук отново в студиото. Внимавай да не ми седнеш на подарък. Върху данчето няма да седна. Ще издържа. Това е Стефан Рядков, който изигра Йорданка Христова. Лошо. Лошо? Кажи, че е лошо. Виж сега, мисля, че трудно... може да ми изиграе някой. Аз не съм я изиграл, аз просто превъплатих образа на Йорданка Христова. Аз му дадох рокля, перука, всичко. Да, и той какво? Имате кървици, той какво? Не е длъжен път. И аз продължавам да пея. И през 21 век. Добре, хареса ме. Сега е момента да изпееш акапелчето, което си ми подготвила. Какво ще е то? Нищо не съм си подготвила. Ма кой е казал, че трябва да си подготвила? Така, ти ми каза, кой трябваше да подготвиш. Не съм. Аз провокирам. Добре. Еми, не знам, само подскажи нещо. Може да е една народна песен, но може да е една естрадна песен. От естрадните, онези естрадни на времето. А може да е нещо, което може и Стефан да ти помогне. Иване, Стефани, спасение няма, щом си с пръстен към мен прикован. Добре. Защо няма аплодисменти тъм стъби? Шотки умори хората, 6 часа и колко там. Да, 6 и повече, но 420 минути. Да, те заслужават аплодисменти, колегите, но пък да знаеш какво ще си направим. За нас нова година ще бъде тази вече, защото утре всички сме отново заедно и сме на площад Независимост, където ще бъдеш. Разбира се.
Нищо не може да ни спре. Нищо не може да ни спре, точно. И с Стефан дори. Значи, утре вечер ти ще бъдеш в хотел Лилия и в Иберостар. Къде беше твоята програма? Каква? Не съм я чела, няма значение, ще прочета после. На много места. Аз обичам Варна. Обичаш Варна. Да. Добре, Стефан е ти. Да. Къде ще бъдеш? Къде ще посрещнеш 21 век? 21 век ще го посрещна в комплекс Лилия. Хотелски комплекс Лилия. Добре. Значи, от тебе искам, понеже те вече имаш опит в Шик-Шок Шоу в участията си, искам да кажеш най-краткия вид, с който си ми подготвил за края на този век и ще продължа с Данчето с нейните пожелания, да си ги помисли. Да, сега само, не тук да си взема реквизита само. Ай, реквизит си? Да, носи реквизит. Така, тъй като аз съм много силен в образите, нали? И така, скъп електорат. Искам да ви кажа, нали така, все пак наближават избори и когато много хора мен не ме разбират. Значи, когато говоря за пушки, всички разбират пишки. А когато говоря за пишки, всички разбират пушки. Да се живи, да се гладиш. О, добре. И подбра подходящ материал и политически, абсолютно, и колегиален, и изобщо като за финал. Добър. Наред, ние слов, как говорят. Ние слов. Е, аз не съм толкова добра като него. Той е просто страхотен. Нали? Да, страхотен. За твоите пожелания и това, което си подготвила за финал, защото е ред. Нищо не съм подготвила, аз не знам ти какво мислиш, кога да свършиш. Може би до утре сутринта ще седим и си говорим. Не, няма си говорим. Сега трябва да изтеглим наградите, хората чакат толкова са напрегнати. Аз бих пожелала на всички, които обичат и гледат Шик-Шок Шоу, които обичат МСАТ, да продължават да гледат, защото това е най-прекрасната национална кабелна телевизия, която въобще има. Това предаване, което е много близко до вас, но не знам защо. Аз няколко пъти гледам, когато мога, разбира се, и от Сливен. Не знам защо. Тук има нещо свързано с теб, мисля. Сливенската връзка. Не, тя не е само сливенска. Погледни ги от Сливен. Тя не е случайна тази сливенска. Аз те провокирам и си страшно. Абе, не знам как да разбера, да. Жанет Иванова от Сливен. Как да разбера, че това момиче, като че даже не знам на колко години, да вземеш да се обадиш, девойко, и да се разберем, защото виж как ни провокира Йорданка Христова. Тя обаче казва, че гости тази вечер, след вечеря, ще ми бъдат Йорданка Христова, Нели Рангелова и Васил Найденов. Моля, ти правиш реклама от една седмица и как няма да... Не съм никъде не съм правил реклама, не съм споменал едно име. Така ли? Никъде не съм казвал. Значи... Аз се възхищавам на такива постижения. Да. Значи тук... Ти не си ли споменавал никога, че ще участвам аз? Не, никога не съм казвал. Значи някой двар ни е казал. Не. Защо? И на Слуки тук, например, Русина, която познавам достатъчно добре, добър вечер, Русина, е познала за Нели Рангело, но казва Тони Димитрова. Която ще дойде утре. Тони Димитрова също ще участва в новогодишната програма на Площад Независимост. Погледни сега, тук има друга сливенска връзка, истинска сливенска връзка, защото това момиче се казва Жанет Иванова от Сливен, а тази дама се казва Иванка Стоянова също от Сливен. Тя казва Йорданка Христова, Нели Рангелова и Кристина Димитрова. Е, Кристина я няма, т.е. вие тук нещо сбъркахте. Да, обаче но, пък, си Иванова, виждаш... Иванка, ти си Иванов, нещо няма ли там? Абе, вие следа? Там нещо. Добре, това по-късно ще е. Искам да пожелая на всички да продължават да гледат тяхната любима телевизия, да пожелавам им здраве, един прекрасен празник и да го преживеят така, както подобава прехода между два века. Това е изключение и 2000-летие. Това е невероятно. Значи, пълното покритие на гостите, които са ми били тази вечер, има Татяна Иванова, която е от Варна и е познала три от имената, една е сбъркала. Жанет Иванова от Сливен, три попадения. И Иванка Стоянова също от Сливен има две попадения. Всички останали имат по едно. И когато имат попадение, какво печелят? Това са наградите на Сивет и Аметист, които отново трябва да покажем. И сега ще прибавим да един разгадам. Календар от мен. И един календар от теб. Само един. Не, на всички. А на всички. По един. Така. И понеже ми остана още малко време, запазил съм си за един само почитател, който...
много внимателно е следил предаването и казва, че аз съм вече и поизтощен, защото съм казал на няколко места толкова глупости, че не може да ми прости. Не можах да разбера само защо смята, че талон и купон са две различни до толкова неща, че закачение за квитанцията, на която всички са си написали, т.е. е написан номера за участие в талоната, да, талона, да, сигурно имам грешка, но господине, вие тази вечер получавате наградата насама. Георги Георгиев от Хасково, 24-24-3. Такъв е телефон, на който ми е записан. Георги от Хасково. Знаете ли каква е наградата от Самър? Италианска душкабина с позлатени накрайници. Обичам тези, които ме критикуват. Благодаря сърдечно. Да ми се обадите в понеделник. Не, понеделник, а какво се пада там? Първи работен ден е трети. Знаеш, критика ще ти направя? Каква критика ще? Ще видиш ти. Ще искаме една душкабина. Искаш? И понеже сега искам и аз да поднеса следващия шок. Последният шок за тази вечер, специално на Йорданка Христо, не е лошо да го приемете и двамата. Защо? Той ще бъде свързан с твоята песен «Ще продължавам да пея». Това обаче... Повлекохме както. Това обаче го казвам аз, заедно с моята приятелка Камелия, т.е. Калия, защото малката звездичка от Добре, и моя скъпа, която е специалният ти гост тази вечер, ето е Калия Калчева. Ето е Калия Калчева, една невероятна целувка, искам да видя и да чуя. Обаче, ние тази вечер имаме една изненада за нашите зрители. Ние тази вечер сме решили да поднесем още една, втората ни песен, която се казва как? Калия. Слънце зайде. И тя в тази песен ще играе момата, а аз ще играя Ергена, защото така ни прилича, нали? Да. Вие сте много хубава двойка. Що ли ръкопляскате сега? Хайде, работим! Така, уважаеми зрители, това е примерата на, на песента, която току-що анонсира моята приятелка и партньорка. Моля ви, колеги, да върви песента. Слушайте внимателно, започна подготовката на клипа, който ще има по Станк Мюзик в следващата година, в първите месеци на 21 век. Стискайте ни палци! Няма ли е друг, няма ли е друг, няма ли е друг, няма ли е друг.
Стига. Това беше песента, с която ви поздравяваме. Само аз, дето диша малко тежко вече. Тя е невероятна. Да. Комата добре, но... Тя е изключителна.